Здравейте, приятели! Днес ще снимам клип, втория ми клип така. Сега ще показваме колела и днес ще съм си мой приятел. Аз се казвам Иван. Да, и сега ще си показвам. Значи, ако сте гледали TH3, сте го виждали моето колело, но сега ще го коментирам за него. Значи, това е Rock Rider RR5.2. Оригинална вилка. Какво да кажа? Значи, оригинална седалка, 23 скорости. Да, ето. Така. Гумите са оригинални на Between Sport. Ето ги гумите. Ето това е вече така. Зъбците са ми нови. Веригата. Спирачките и скоростите са на Shimano, черни капачки, светоотразители, вилка, дискови спирачки на M+5, да, желязни педали. И да, това е всичко, което ще кажа за моя Rock Rider и сега ще се включим с малко към другото колело. До после! Здравейте отново, сега Иван ще си коментира неговото колело. Да, Иване, започвай. Моето колело е Пионер 2000, гумите не са му оригинални. Да. Има някаква странна марка на американско знаме. Потвърждавам, не са оригинални. Имам 24 скорости. Как 24? Тук си пише 21. Къде беше? 24 са! Иване, те му беше. 24 са! Оф, братле. Чакайте, зрители, че този Иван ме дразни. Ето, тук си пише 21, спи и тара, не коментира вече. Добре, започваме. Дай коментира си още. Друго какво? Има светлоотразители, педалите са му пластмасови. Да, ето ги, чакай. Веригата е сменяна поне 5 пъти, най-много. Да, ето я, да, хубаво е, като нова е. Да. Старата гума е нова. Коя? Тая? Предната е оригинална. Да, оригинална, това е бетон. Да ви кажа, ето тук е черно от гумата, бетон. Това е колелото на брат му, неговия брат и... Вие сигурно знаете за него, защото снимахме клип с него. Друго, какво? Спирачките са... Предната не работи, задната търка много яко. Минало стегната. Седалката не е оригинална. Да, както виждате е скъсана лекичко. Лекичко. И това е. Да, да, добре. Зрители, гума е много изтъркана. Предната не е чак толкова. Да, това беше всичко от нас. Абонирайте се за неговия канал на... Ще сложа описанието на моя канал, в описанието на този клип. Homie2BG. Да. И да, това е всичко. Абонирайте се за моя канал, за неговия. Посещавайте всички клипове и чао! Да, чао!